училище Яворов. Четвърто място Емилиян Иванов от училище Свети Кирил и Методий. Пето място Даниел Велков от училище Яворов. Шесто място Християн Колев от училище Кочо Честимецки. Поканвам господин Георги Георгиев, заместник-кмет на район Западен, да връчи наградите на победителите в тази възрастова група. Те бяха едни изключително сериозно подготвени състезатели. Радваме се, че бяхте с нас в днешния ден и се надяваме той да ви е създал още повече нови приятелства и много хубави емоции. Васил Колев, Божидар Пантев, Християн Велков, Емилиян Иванов, Даниел Велков, Християн Колев получават медали и награди, осигурени от генералния спонсор на днешния мемориален крос Стефан Попов, фирма Рефан България. Поздравления за победителите!